знам защо говоря. Здравейте, приятели! Аз съм Антония и вие сте с Антония Влог. В моя първи клип ще ви покажа едно пътуване, което е от село до Бургас. И това е една спирка. Ще спрем на Джамбул, откъдето ще си купим LED лампички, които ще закачим в нашата стая и после ще ви покажа как светят, но чак като се преберем в Бургас. Да. Реших да почна едно влогче, както и едно каналче. Пристигнахме на Джамбул. Пристигнахме, ето го и Джамбул. И сега влизаме. Сега влизаме в Джамбул. И нека видим да разгледаме нещо интересно и хубаво да има. Хора, в момента сме в Джамбул и търсим LED лампата. И да. Искам да ви се извиня, че ми е толкова мазна косата. Но сега се прибирам в Бургас, ще си иска да обещавам. Защо така съжалявам, но имам и типъл пач. Но просто ми излезе една голяма пъпка и реших просто да я зачеркна от моя списък с пъпки. Искам да кажа, че има голямо разнообразие от ученически материали в Джамбул, така че намерихме лампичките. Някога на тези възглавнички ми идва да легна. Хора, най-обичам секцията с цветята, защото е просто толкова красиво и шарено, че не може да му се нарадва човек толкова много. Просто е великолепна сцената с цветята, защото са в едни сакси и да. Не знам дали в другите джамбута са така, но в това джамбул в Бургас е така. Между другото, в Стара Загора знам, че е по по-различен начин. В Пловдив не знам дали има. Не, аз знам, че Стара Загора, във Варна не знам дали има джамбул. Хора, може да ми напишете в коментарите, харесва ли ви джамбуто във вашия град. Защото в моя град, т.е. в Бургас, е много хубаво джамбуто. Просто рай. Много са яки цветенцата. Просто е толкова красиво, че човек не може да му се нарадва. Искам да ви попитам само едно нещо. Във вашия град има ли джамбул? Напишете ми долу в коментарите. Да ме е интересно да видя в колко града, т.е. да разбера в колко града има джамбул. Слязохме от Джамбул и сега отиваме към колата, прибираме се в къщи и ще ви покажа лампичките, като ги сложим. Чао! Влизаме за малко в Меркадо и отиваме в къщи накрая. Най-накрая отиваме в къщи. Да си купим някои неща. Хора, прибрахме се в къщи и сега ще си слагаме лампички. Това са лампичките от Джамбул и сега ще ги отворим и ще си ги сложим по стената. Най-нагоре, обаче аз не мога да ви го покажа. Да, показах ви го. Въгъла точно горе и ще свети цялата стая и ще е много уютно и готино. Ето това е контактчето, не с батерия, с контакт. Стига се тракала. По-удобно. Ето това е ги лампичките, 3 метра са. Те са с контакт, нали, това се вкарва в контакта, което не знам дали е по-яко, но да. Ето ги лампичките, много яко се получиха. Поздрав за всички цецкари, ето и за левскарите. Просто е перфектно. Мен лично най-много ме кефи в бяло как светят. Но да, принципно може да се намаля светлината от тези две копчета. Едното е за да се увеличава, другото е да се намаля. Чакайте само да отида малко по-близко. Ето, видяхте ли как се намали? Сега ще го увелича. Да. Мисля, че си личи доста добре на камера. И да, мисля, че са перфектни за нашата стая. И не знам дали се вижда, почти до края са.
което е много яко. Не забравяй да кажа да се абонирате за моя канал и да харесате това видео. Ай, чао!